Здравейте, приятели! Днес ще направим една много сериозна чистка и това ще бъде изчистване от упои и окорми. Това е когато искат да ви направят магия и ви я дават чрез храна или чрез питие. Упоите са когато са ви опоили, т.е. напоили, а окормите са когато са ви нахранили. Това е най-често срещаната магия. И така най-лесно се дава на човека. Когато магията е вътре във вас, много трудно се чисти. Опоите и окормите излизат много трудно и много неприятно. Може да имате вследствие на този ритуал, може да имате разстройство, гадене, кашлица, защото разстройство, защото негатива излиза така както е влязал. Но упоите и окормите, ако не се почистят, много бързо пада защитата на човека. Каквито и защити да си слагате, вас винаги ви пробиват, защото има негатив, който е вътре във вас. Другия негатив, който ще чистим, това са пириклади и пирикиди. Какво представлява това? Това е когато, например, някой има болест и се прихвърля на вас. Или някой иска да отслабне, примерно има излишни килограми и си ги прихвърля на вас. И вие както сте си слабички и нямате проблеми с килограмите, изведнъж почвате да дебелеете, другия човек слабее. Или има финансови проблеми човека, прихвърля си ги на вас и вие както цъфтите, процъфтявате, започват вашите проблеми с финансите. Или ви излизат пъпки на лицето. От нищото, от нищото ви се появяват проблеми, на вашите врагове процъфтяват, както и ще чистим такъв застарял и силен негатив, за да може да направим крачка нагоре и да дръпнем напред. И така подготвяме алтара за голямото чистене. Тази чистка е изключително сериозна и ще помогне за освобождаването ви от много неприятности, ще подобри живота ви и ще го направи много по-добър. Това е за бързо излизане от дупката, като наистина страничните ефекти са кофти, обаче си струва да ги изтърпите ден-два, за да може набързо да се оправите. Като естествено връщаме всичко десетократно на врага. Ако примерно ви е прихвърлил врага 10 кг, вие ще ги смъкнете, а той ще качи 30 кг. Аз имам вече една такава хубавица, която в момента прилича на тулуп, защото си беше позволила да прихвърля на мен и на мои близки килограми, тя да яде като свиня, а в същото време отслабна и започва човек в такъв случай да усеща как качва килограми от нищото, дори без да се храни. И естествено, качваш 3 кила, връщаш десетократно 30 и така да не е пипала. Както и примерно, ако ви прихвърлят финансови проблеми, вие сте загубили примерно 500 лева, вашия враг ще ви върне тези пари като 5000 лева. Ще изчистим както и крадници, така и пирикиди, пириклади. Както и всевъзможен застарял негатив. И така стартираме. Призовавам силата на Велики Один и всички богове богини от Асгард, силата на справедливостта, на възмездието, Висшия съд, силата на закона, съвета на 9-те, съвета на 12-те, както и силата на Тимида,
както и Бог в Орсети на справедливостта, да влезе в моето пространство, пространството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, и да ни изчисти, освободи от всевъзможен негатив на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена и измерения, от всички минали животи по рода и сегашния живот, и примахваме всички си възможен негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. Се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдаслови, даслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнах всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на вашия живот. Изцяло ви се отвориха пътищата за здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Връщаме всичкия негатив там, откъдето е дошъл, безвъзвратно и завинаги. Обратен път назад към нас няма. И започваме да чистим закълцовки и магически защити, които се слагат на работата, на черномагичната работа, за да не може човек да се почисти. Нека със своята сила и силата на боговете, дадения став, всевъзможни кълца сработи, разъмкайте, замки сламайте и разъбьот, а также разрушите в прах и снимет, не проглядай, омарочки, зацепи, печати, екрана и зеркалки, защити кълдовских замков, не прогляда в омарочика, зацепа в печати, екрана в калец, зеркалък с враждебнах и вредоноснах. Кажете своето име. Кълдовских, бисовских, черномагических и кладбищенских ритуалов и въздействий с родовой порчи, пето коляно и родовой порчи, четвърто коляно и свей сила, дане роднически став, полностью разрушит и выжит все эти негативни въздействия до основания, до пълной победы. Дане роднически став, сила и рун во всем имеющемся во мне на мне колдовским и магическом негативе, колдовских магически въздействия против меня, высвечивает, находите полностью, размекает все кольца в прах, разрушает все замки, оковы и защиты, печаты и узлы, закрепы, мины и закрепы, блоки, блокировки, непрогляды, мороки и уморочки, зеркалки и зазеркальные блокировки, закольцовки, все другие негативные программы, подпрограммы, которые были поставлены и сделаны в чужом колдовстве против меня для того, чтобы защита направлена. Кажете своето име. Чтобы защитить направленное на меня колдовски магические воздействия от любых попыток их снятия и разрушения. Также скрыть эти воздействия и запутать меня с постоянным возвратом ко мне всего наведенного на меня колдовского и магического негатива, от которого я захочу почиститься. Дадения став работи без вреда за физическото, психическото, емоционалното здраве. Кажете своето име. И всички мои близки, кажете имената на своите близки, любими хора. Без никаква вреда на физическото, психическото, емоционалното, материалното ни състояние, както и без вреда на домашните любимци. И работи в името на Велики Один до пълното изпълнение на поставената пред него задача, след което се освобождава с любов и благодарност.
Така и започваме сега да чистим опоите и окормите. Когато падат черномагични защити, може да усещате като гърмежи по енергийното си поле за тези, които усещат. Нали, чува се патки от бум и разтърсване. Нали, това е когато се унищожават тези защити. Да, опоите и окормите определено, нали, са стабилно поставени, са стабилна защита. Нали, те излизат с оригани, с киселини, с прозявки също така. И най-неприятно излизат с разстройство и повръщане. В името на Велики Один и силата на всички сили на справедливостта и закона, в името на Темида, на Форсети, в името на Девите, в името на 12-те, в името на Висшия съд, нека дадения став намира всички опои, окорми и уморочки, които са поставени върху, кажете своето име, в миналото, настоящето и бъдещето. Нека дадения став помага на, кажете своето име, да преодолее колдовската магия и всичките последвали психически заболявания, затъмнения на разума, а също така и всевъзможни болестни симптоми, които са възникнали от приемането на опорни опои и създаването на мороки, уморочки. И възникналите само уморочки вследствие на всичко това. Нека разума да остане ясен и незатъмнен, а колдовството да прекрати своето действие на, кажете своето име, и да може да види всичко в истинската светлина и да влезе в правилната реалност. Нека, кажете своето име, да бъде ограден от негативното влияние, идващо отвътре, от окорми, опои, мороки и всякакво колдовство, влияещо върху разума на, кажете своето име. И напълно разрушава всички тези въздействия, същности, без никаква вреда за, кажете своето име, и неговите близки, кажете имената на своите близки, любими хора. И домашните любимци, без вреда на физическото, психическото, материалното, емоционалното състояние на, кажете своето име, и неговите близки, любими хора. Дадения став работи в името на Один и всички богове и богини в Асгард и всички сили на справедливостта до пълното изпълнение на поставената пред него задача, като превръща в прах всички опои, окорми и уморки, уморочки, след което се освобождава с любов и благодарност. Благодарим, благодарим, благодарим.
И сега ще чистим всевъзможни переклади и перекиди, които са правени върху нас и нашите близки, като за целта може да казвате имената на своите близки и любими хора. И забележете как на всяко ново въздействие не иска да тръгне чистката. Първоначално. Нали, това е такъв упорит негатив. Силата на този став намира всички переклади и крадници върху, кажете своето име. И ги унищожава напълно. Връща ми всичко, което ми е било откраднато и отнето и защитава мен и моите блага. Даденият став примахва всякакви переклади, които са извършвани върху моето финансово състояние, моето здраве, моята красота, моята кариера, моето благополучие. Примахва се всевъзможен переклад на уродства, на излишни килограми, на проблеми, на лоша съдба, на трудности, на болести, на порчи, на проклятия също. Всичко, от което не е кажете своето име, се намира и се връща там, откъдето е дошло, безвъзвратно и завинаги. Всеки му своето. И също така примахваме причините, поради които могат да ни прихвърлят такива въздействия. Всичко, което някога съм обещал, клетви, каквито и обети да съм дал, сключени договори, споразумения, доброволно или неволно, но не съм могъл и не мога да изпълня, тегнат върху мен като бреме. И заради тях са затворени пътищата и съдбата ми, възникнали са финансови проблеми в моя живот. Оковават ръцете ми, връзват краката ми, отнемат благосостоянието, рушат здравето ми, с силата на своята свободна воля, силата на става, разторгвам и анулирам и освобождавам. И се освобождавам от всички задължения по право. Всичко, което някога ми е било обещано от всякакви сили, но не са изпълнили обещанието си, това споразумение е легнало на плещите ми като тежко бреме, което работи само в мой ущърб. Свалям всичко това от себе си, силата на става и моята воля. С право прекратявам договорите. От сега нататък сме освободени един от друг. Няма повече задължения. И всичките ми пътища са отворени за мен и всички мои възможности. Примахвам всевъзможни печати, метки, черни метки, метки на контрол, прослушки, трансляция на илюзия, кошмари, програмиране на съзнанието. Примахвам негативни и илюзорни енергии, чистим карма, свалям негатив и освобождаваме психиката. Даденият став работи без вреда за мен. Кажете своето име. И моите близки. Кажете имената на своите близки. Домашните любимци и всичките сфери на нашия живот. Без никаква вреда за нас работи и ни възстановява изцяло за погубената съдба, като връща на всеки му своето. Всяка чужда енергия, която не е наша, се връща там, откъдето е дошла безвъзвратно и завинаги в името на Велики Один. И дадения став работи до пълното
изпълнение на поставената пред него задача, след което се освобождава с любов и благодарност. Благодарим! И сега последното изчистване. Като се изчистваме, освобождаваме от негатив. С много силна обратка, естествено. И наказание на врага, който ни е вредил. Нали, за да го довършим. Това последното ще бъде атомна бомба за врага. Като използваме във всички ритуали различни атомни бомби, така че да им е забавно на гугутките. И да се отучат да пипат. Както казват моите учители, с нами шутки плохи. И всички, които са мои ученици, за нас също важи. С нами шутки плохи. Тоест, шегичките с нас ни свършват добре. И който ни захапи, ще се отрови. Дадения роднически став изгаря и изчиства от абсолютно всевъзможни негативни енергетически въздействия, всевъзможен характер, всевъзможна природа. От страна на всевъзможни хора, както живи, така и мъртви, всевъзможни същества, същности, духове, енергии, материя, също така са страна на неизвестни известни на, кажете своето име, източници. Силата на дадения став, всичко, което е изпратено на, кажете своето име, и сътворено, изпратено и сътворено на, кажете своето име, се възвръща безвъзвратно и завинаги на този, който го е изпратил и създал. Аз активирам дадения став, силата на стихиите, силата на боговете, на Велики Один, на Тимида, на Форсети, на Великия съд, силата на 9-те, силата на 12-те. Виждате ли как пука последната работа? Всички сили на справедливостта, чрез силата на Бог Род също. И той започва своята работа, своето действие веднага и ще го прекрати, когато изцяло си завърши работата. И след завършването на работата си става като защита. Нека с момента на активация дадения став работи под защитата на всички богове и защитата и покровителството на стихиите, меко и хармонично за, кажете своето име. Без вреда на моите близки и любими хора, кажете тяхното име. Без вреда за нашето физическо, психическо, материално здраве, без вреда на домашните животни, без вреда на нашето благосъстояние, благополучие, имущество, без да пречи на работата на всички други ставове, активирани за моето благо, удача, успех и защита. Със силата на руническия став и името на боговете, така да бъде, както казвам, истина. Тази чистка също е много силна. Гледаме я 3 всеки ден, ако ви понася добре, който може и понася добре, може да се чисти на макс, който също е в тежко състояние, също да се чисти на макс, може да се гледа всеки ден, на 3 дена или на 10 дена.
поднасяме дарове, палим свещ или гледаме рекламите. Можем да поднесем бира или храна под дърво на Один и другите богове, или да запалим свещ, или да нахраним бездомни животинки, или да направим добро дело. Очаквам ви естествено с добри новини. Пожелавам на всички много успехи. Чао, чао!